Президента на Югозападна България Гордана Силяновска, сиреч на Република Северна Македония, помоли български журналисти да говорят на английски език, защото не разбирала добре български език. Сиреч не разбира бащиния си език. С оглед на това, че усилено се говори в публичното пространство, че Гордана Силяновска е с български корени, с каквито по принцип е да не задълбаваме в сложни исторически въпроси. От друга страна, двама скопски сарбоманчета, титовисти, заснели клип как показват средни пръсти на президента Йотова и на премиера Радев. Лоши или не, те са представители на най-висшите български институции. И когато скопските сарбоманчета станат част от българската държава, тогава ще имат право да критикуват властта. За момента имат право само да замълчат и да свеждат глава. И когато по-малкият брат се заблуди, уроците от детството ни учат на следното: че когато две скопски сарбоманчета и една възрастна заухала баба се самозабравят, трябва да им друснем една специална военна операция, сиреч да им опалим по два шамара, за да им хръкнат сополите и да разберат откъде произлизат аджаба техните корени.